Ей, Ванка, виж последното чипче. Кво? И какво сега? Няма ли повече? Няма. Аз ти го извадих. Аз си го изям. Петре, приятелю мой, помниш ли ония път, кога си беше изгубил ключовете и аз ти помогна да ги намериш? Да, и? Да вземеш да ми дадеш този чипс на мен, а? Като благодарност. Не става, Ванка. Ще се благодаря по друг начин. Петре, помниш ли този път, когато беше рожденият ти ден и аз ти изпях Happy Birthday по телефона? А? Да, помня. Беше 3 часа през нощта. И то след рождения ми ден. Петре, помниш едно време, бяхме малки. Те, толкова фарфалаци, мънинки. Бяхме в детската градина, час по рисуване. Ти нямаше боички. Аз ти дадах тогава моите, за да си нарисуваш къщичката. Айде сега да ми върнеш услугата. Ванка, няма ти дам чипса, спирай се вече. Айде, дай да ти го пазя този чип сега. Кръцима на всеки ъгъл. Дай ми го, на сигурно ще е при мен. Ванка, престани вече. Няма ти дам чипса. Аз ще си го изям. Петърчо, айде да помислиш пак. Ванка, какви ги върши, бе? Върви го този пистолет, кой да прихваща? Отчаяните времена изискват отчаяни мерки. Айде сега да ми даде чипса най-накрая. Дай ми чипса! Никога! Беше ми приятно да те познавам. Масло забравах заредя, бе. Никога няма да получиш чипса. Тайде! Аз съм като си самурай с ей меч. Ще разсека на две. Чуш кой ще прекачи, то нищожа. И сега ми даш чипса вече. Ко направи, че? Взимай си го, твой си. Какво? Трябваше ли да го казвам? Значи искам да ви кажа, че ми писна вече с този чипс. Пристани и ти с тази камера и с този пистолет, че катмана, че лично! Ей, са ти бах, мамата!